Здравейте, днешното видео е за моите изхабени празноти през последните 3 месеца. Това означава все едно за май, юни, юли, защото днес сме август, 3 или 2, не знам точно, но не там. Сме август и това снимам видео, защото нямам време. И нека да започнем. Така ще си отделя, ще ви сортирам. Това е джанта, в която събирам празници покупки. И ще видим какво съм изхабила през последните 3 месеца. Добре, това са всички неща, които почистват неща от моето тяло, от моето лице, тяло, очи, всякакви неща, които почистват. Започваме с нещата, които почистваме след употреба на фонточен, на проект или на нещо друго. Имаме мокри кърпички. Всякакви мокри кърпички. Значи имаме на терпа много хубави мирещи кърпички, на арома черри, също е много ароматни и хубави. Дам дали съм в кадър, да. Още ни кърпички на тренди. Имаме задължително точната марка. Ох, дали се. Добре. Важни бебешки кърпи. Значи, аз използвам бебешки кърпи за почистване. Тези са специално за почистване в игри, ако се насапя с калата, примерно за бебенцата или децата. Аз ги използвам за друг вид почистване, на фондове, на коректор, за всякакви други неща, които слагам по лицето си. Най-много слагам ежедневно, не ежедневно, понякога когато се реша, че ще изглежда някъде, искам да изглеждам добре, слагам малко фондове и коректор и излизам. И след това се прибера, чиствам и това. Ето. Тези кърпички са любимите ми. Това самия механизъм, който е такъв, ми много допада, колкото този. Защото много, когато бързо само хоп и нищо, после кърпичките ми изсъхват, а те не са малко. Ползвам в 72 кърпички в ръчата и по 50, но да са големи пакочици. А когато ми трябва да нещо друго или в чантата, или когато излизам с приятели или просто се разхождам и трябва да имам мокри кърпички под ръка, затова използвам тези мокри кърпички от малките паковки по 15 или по 10 кърпички. На арома тези са ми любимите, на Стирпо, тези са ми любимите марки за кърпички, тези в момента имам в чантата. На Стирпо с цветя, мисля, че имам чантата. Ползвам съм и на арома, тези с моя беше стемелюшка, бяха едните лади, но тези пиже със сигурност по-добре. Добре. Сапуни. Сапун на тело с... Какво е това? Да. Не мога да го намеря. Май с семенушка, не знам точно. На арома е един сапун с кокос. Този е 90 грама, а този е 70 грама. Много мериш този кокос, обожавам мериш на кокос. И си взех от Kaufland. Така, паста с зъби на Colgate за избелване на зъбите за 14 дни. За дали се вижда? Да, вижда се. И е с такъв механизъм. Това са ми любимите пасти, които са с такъв механизъм. Даже има още малко. Но си почти изхабени и аз вече си взех друго. Това е показано тук. И не избели много зъбите ми. Съвсем малко, почти никакъв ефект. Но нищо. Аз пък не съм гледала като се купува, че да избелва чак за зъбите. Просто я взех, защото ми харесва тази капачка, а и бързах тогава. Отново я взех от Kaufland, мисля. Сега пък в Facebook са сдвинали тези неща. Тук, че на пасата за зъби, че е много важно това, ами аз нищо не виждам важно.
пачка, един лъкочистител на Джули, 50 мл. Такава пачка. И един лъкочистител за 3 месеца. И в момента има още един, който е съвсем малко му остава, но нищо. Няма да го покажа, ще изхвърля нещо, не знам дали ще правя друго, да ще събирам пак. И едни клечки за уши, които примерно като сочната, ако слагам лоски, или спирата и сядам негри, не мога да го и с клечката за уши почиствам или когато си аз се лакирам и седам някъде, да се лъкочистител, напоявам клечката за уши и изтърпвам. Клечките за уши са функционални, както и за почистване на уши. Аз имам тези на Kaufland с бройки 160 бройки в пакетче. И така, това бяха нещата, които ме почистват през тези 3 месеца. Така, неща за тяло. Много малко неща за тяло съм използвала. Добре, това е един огромен душ гел на Avon от серията Ingenuous. Той е душ гел с мляко и ванилио и се отваря ето така. Не знам дали съм в кадър. Да, не съм. Ето сега съм. Ето така. Той е кремообразен душ гел и самата му текстура е такава, която се хаби изключително бавно. 500 мл. И да ви почита българското му. Хидратираш кремообразен душ гел. Значи на поде да нанесете и плакнете. Душ гел всеки хаби. И защото особено най-много хабиме душ гелове, ролони и такива неща. Той мирише много хубаво. И някъде мисля около 4-5 лева дадох за него на камерата. 4-5 лева дадох за него. Кремообразен и го хабих повече от 3 месеца. Аз си го купих преди около 5 или не 5, 4 месеца. 4 месеца и половина го хабих. Да. Един спрей за тяло пак на Avon от серията Naturals с гардения и можем да прочета тук. Мога да го намерим. Тук. Спрей за тяло с лилия и гардения. С лилия и гардения много мирише и сега си го направих пак, защото имам как се казва, Усион със същия мирис, същите гардения и лилия и си го направих. И пак си имам същото спрейче, само където има този леко бял цвят и нищо. Пак си го ползвам, особено през лятото. Сега вместо да използвам тези течнически парфюми, може да използвате и такива, както аз гледам клипчето на Деница Христова и тя каза, че така го прави. И аз съм на същото мнение, че е хубаво така вместо тези тежки парфюми да използваме най-обикновени спрейчета за тяло. Добре, това Roll-On. Купих си ги, когато бях в Kaufland, купих повечето неща, които виждате. Купих си ги от същата марка, Kaufland Care. Cadeo Roll-On. Ето ги. Нищо. Просто Roll-On. Или не ми седи в чантата. Тези са в чанта, вместо да носят тези тези големи как се казваше, сама не избрана името на дезодорантите, които използвам на лица, вместо да ги нося в това, предпочитам за малко ето такова, сбранчанта ми е толкова и просто нямам място, реших да си ги взема и да ги използвам. И си вършиха средна работа. Добре, най-малко са нещата ми за коса.
Добре, 2 шампуана. Един на тело с яйца и манго. Осветен ботаникъл шампуан. И здраве актив шампуан против първо, свеж скалп с ментол, енергизиращ. Страхотница, този без парабени, този не знам, не съм гледал състава. И този с без парабени, който си го харесах и си го взех. Много хубав шампуан, наистина страхотен шампуан, много го харесвам. И този не е зле, но този е по-ефтин и по-менталив, колкото този. Този струваше нещо към 4 нещо. Сега са изкарали здраве с един с химин. Искам и него да го пробвам. Балсам за коса без отмиване на Ефтерпа. Хубав балсам, има малко. Вече си го купих в нова опаковка и много го харесвам. Добре. Неща, които не влизат никъде. Имам 3 неща. Това е един много зле миришещ. Много изключително бабишки мирис. Парфюм. Изхвърлям го веднага. Един друг парфюм, който изхъбих, туалетна водаден на Био, но шенцето майка ми го изхвърли, без да ми пита дали ще ми трябва. И показвах опаковчицата му. Много е хубав. И ето това червило, което няма нищо в него. Ето. Това беше всичките ми бокуци, които искам бързо да сложа в един плик и да ги изхвърлям. Вече защото ми писам да ги събирам в тази чанта. И това беше от мен за сега. Довиждане се сега скоро. Извинете, че ви изостава малко по-дълго, но просто не гледах в камерата. Операторът ми го няма. Довиждане от мен за сега до другото клипче и да нямам се включително ми харесало. Проверете долу в насотното табло. Там е инстаграма ми, може да ме последвате там, да видите какви снимки съм поснала. Довиждане пак за трети път го казвам. Чао. Сериозно. Чао.